спонсори. Само да сме да статия. Това съм го виждала някъде, но това беше. Това е някой от големите майстори. Ето от Давид, бе, който. Ето. Гледай, кръста. Това... О, виж, това спонтанно. Чакай сега всичко подробно да снимам. Май спря дъжда. О, не, вали, бебе. И да не мокри камерата. Да, биде. Да се приближим да го снимем който. Аз приближавам. Ти искаш надписи да снимам? Да. Статуята на Давид. Това е нали оригиналната статуя? Да, така. Тук ще седем да хапнем. Тук е ли? Да. И ще гледаме статуята на Давид. Бах ти красотата, като ти гледаш. Ела по-наляво да снимам. О, това виж колко... Не, това Давид, его там Давид. Да, това е Пяца де ла Синьора. Това беше нещо известно, ама какво беше? Там ще прочетем. Това да отидем пред него, бе. Пред Давид? Да. Това на Микеланджело, нали? Чакай ти да снимам. Дай поднес, после ще им близо до тебе да снимам. Там снима ли го? Да. Няма по-близо да снимам. Това пак ти красота. Скуза. Тия папардаци. Шмайзери, германски шмайзери. Супер. Я виж надписа там да го видим кой е това. То някой флорентински медичи. После ще го четем назад и същото е. Ма ти ги гледай така на живо, ги гледай така кръстика. Да, ти ги виждаш. Тук позвиш този, който ги радвам, но не мога да го... Ела малко по-далеч. Аз не предполагах, че е толкова голямо. Да, я съм прочитала. Тая коя? Ами тая, да. Майките и бащата не могат да знаят какви ли. Гледай, това от митологията най-добре. Снимали всички погледни. Да се качим и по-близо.
Ама така ги цитни. Не, като истинска. Виж, там къде е фенал за бедрото, как са му поставени пръстите. Може да... Точно като истинска. Е, там много е прозорец. Еврейската значка. Синя. Е, там отзад зад тока. Две еврейки, къде са проникнали. Там, дай приближавай. Ето как, точно как. Направо като истина. Добре, стоп, че пристигат много туристи. Тие всички са много известни, нали? Да. И не може да прочетуваме. Значи, че пристигат много папардаци. Това опашка за първо. Кафе от Давид. Къде ще седим? Не, ще видим някой до прозорец, където има нас. В някой ресторант е пицерия. Ей, там има нещо. Какво? Не. Някаква сграда? Не. Ево, приближи там до надписа да види. Направо ти го готва там. Сега ще ги снимем всички. Никола Писан. Козимо Патър Патриарх. Лоренцо il Magnifico. Навсякъде има изложби, като Боттичели, Палацио Строци,
Maggio, Moskva, Fiorentina.